Gangnam Style. Gangnam Style. Здравейте, пичове, аз съм FlashBG, тук с мене, представи се. Саш едно. Вече ще да казвам. Не знам как. Защото ще му избиснем там някакво име. И ще го представим с името. И така, сега снимаме първи епизод от поредицата Survival. Ето виждате какво сме си направили тук. Светили сме овце, всичко. И да ви покажа какви айтеми. Ама ти овце са голяма мъка. Те преди малко ме целувах. Ето виждате, това беше тези двете бяха в ковашницата, плюс 4 айрон, да сложа броните и да ходим. Ще търсим някакъв байом с коне. Биом, ние нямаме и седля. What the fuck, гличнаха се? Не знам, да го намерим пък. Айде, идваш ли? Чакай, че върнах. Тук си. You don't have permission to use this command. Що ти съм толкова? Оп, Саш. Опни, бе! Оп, Саш. Сървърът си е само за нас. Да, привет. Може да има и... не точно гифове, как да го нарека. Абе, може някой да пише в коментарите запис и еди кой номер. Ето така. Запис и примерно 1, съответно 2, ако си втори, 3, ако си трети и така. И ще изберем кой ще се добави в нашето оцеляване. Аре, идвай, бе. Идвам, бе. Ние с лодка ли ще ходим или какво? Няма какво да с лодка, човек. Аз ти казах напред да ходим. Добре, аре, връщай се. Черна овца. Не ми трябва. Не ми трябва. Ай, къде беше тази горичка, бе? Накъде беше той сел? Ще да се нахраня, вече. What the fuck? Бъгна. Тъпа се до мене. Тръгва. Оле, бе, ела, бе. Ти къде си? В селото ли? Не, на 100 купчета съм от него. Тъпа си ти. Не, чакай, не си тъпа. Я, тъпа си. Не, бе! Дали, много си тъп, бе. Аз чак да ходя в селото да поемем на обратна посока. То се стъмя. Одиме се спим. Тук без Рей минимал сме загубени. Да. Неговия му се е бъгнал, затова моя не се е бъгнал. What the... О, паднах! Намерих кол. Също. Ще го взема и ще се тъпна. Малино кол. И желязо. Арам намерих. Ти пак желязо. Да те тъпа ли? Не. Въпреки, че имам кирка. И аз имам кирка. Хубаво ти го изкупай. Първо, че става вечер. Добре, чакай. Добре, ще се ставя някакъв чекпоинт, ти ще дойде утре. Окей. Така... Ето ги леглата, аз съм това легло. What the fuck? Бъгна. Бах бъгна. Ти легна ли, бе? Да. Окей. Ай, легни, бе!
Ляка. Ляка. Кояка бе, Алдо? Извинете, не съм турчен, просто съм го чул. Ляка, аре. Ляка. Да ви е ляка и на вас. На къде си, бе? Аз тръгвам на некъде. Да Изчакай. знам. Аз тия в пустинята да търся темпъл. Къде има пустиня? Ето там има пустиня, бе. То не е... Тъпа се до мен. Да има пустиня, аз искам да... Да, не ще е пустиня. Аз ще взема кактус да осветим овцете. Ей, там има кактус. Овците. Чакай, аз първо ще отида за шугаркейн. Аз пък ще... Да, шугаркейн. Добре, вземи това. Бамбук. Чум, тук за... Охо, още шугаркейн има. Три. И в епизодите ще играе с нас и Грацел, не знам как се чете. Да, Грацел. Много хубаво име. Право пукнах. На мен кеф скина му. Мой е велик. И моя има коронка. Крадец. Крадец. То много малка пустиня това е. Ние ущяхме да ходим за ба... Не е малка. Ела, тъпа си. Малка е, че... Не е малка, бе. Тя е на две части. Аре, тъпа... Ош! Видя ли, че е на две части? Ама гой. Ама не, да бе. Не е две части. На две части е. Ела. Бъгна ми се. И не взе шугаркейна, найс. Имам 4 айрон. Да, бе, то много малка. Виж, айрон намерих. Виж, айрон. Къде, бе? Айрон, бе, ето те. Намерих айрон. Къде? Ето тука. Беше се сложен. Ууу. Лёль. Бахти. Бък. Найс. Да се познаем за всеки случай. Добре, какво се... Да, знам, че използваме много телепорти, нищо. Хубаво е да използва телепорти. Аз трябва на некъде, ти на некъде. Така ще намерим едно неща. Под пустинята. Чек, аз не си направих капата, бе. Аз не засичам никакви темпали. Аз търся уж темпали има. Това там какво е? Не е темпа. Значи нямаме късмет с темполите. Фейл. Пустинята свърши. При мен също. Да. Да. Чакай, тук намерих нещо. Ще да се нахраня. Те ще се тъпат от те. Какво намери? И аз се върнем обратно в селото. Може да... Ще видя какви координатите бяха. Ще да видя... Кокошка. Какви бяха? Той тук няма нищо полезно. И първо я ще видя какви са координатите.
Ама и ли ги? Да. Ага, чакай. Я пиши. ТП Хикс 54 73. То няма. Ден рождение няма да ходиш. Ето, как видиш да се тъпнеш до координатите? Валя ще търси. Не търси, че и ти ще се изгубиш. Добре, ще паузираме за малко да разберем как беше и ще се върнем. Така, тук сме. Не разбрахме как, но той си седнал чекпоинт. Айде, давай. Или пък е ладно няма. Какво? Да завършим този епизод. Пустиня. Тук? Да. Добре. Нямам това място. Добре, това бе... Аз бях Flash BG, това беше Саш 1. Абонирайте се, дайте лайк, гледайте и до скоро. Ау!